Шадоления, пояко тебе. Привет, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Карисмод Педобеяр. Преди да започна да ви напомня, че ако пазарувате от AutoZone.bg, може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка, а линк към техният сайт може да намерите долу в описанието. А! Що за чудо! Тък му влизам и веднага съм педо. Брей! Така. 3, 2, 1. Елате ми! Ето насам някой оставя диря. Съжалявам много. Я да видим сега къде са останалите. Еха, тази карта май не съм я играл до сега. Някъде наоколо чувам някой. Къде сте, сладурчета малки? Лад, какво е това? Защо има задънена улица? Трябваше да има телепорт там. Така е много трудно, ей. Мерси за 500-те точки. Лов за теб. Еха, вторият етаж, аха, тук убих този приятел. Тази карта изглежда много мъничка, но въпреки това аз не мога да открия никой. Къде се крият тези, бе? Я да видим насам. Еха, уоу, тук ако се налага да изкача всичко, ето го, ето го, бяга, Пинки, стой тук, моето момче. Така, умря. Ела тука, момиче! Ела! Чакайте, ако падна долу, дали ще умра? Убих някой без да искам. Остана само един човек. Мога ли да избия всички? Къде отиде обаче последният? Я да видим насам. Тук мога да си денся. Ето го! Ето го! Готов ли си, приятелче? Идвам за теб. Ела тук. Ела. Няма да си измъкнеш. Уоу! Какво направи само? Еха! Ето че започваме и следващият рунд. И... приятелят, който е педо, е с много готино име. Не е хич плашещо. Я да видим. Тук ако вляза, мога да скоча надолу. Окей, това е нещо като въздушна беседка. Педи! Къде си, Педи? Ето го! Той тръгва и... Това, педо, е по-слабо от всяко друго, което съм виждал. Просто не знам защо изобщо играе. Я да видим сега дали ще успее да се качи. Какви ги вършиш ти, бре? На този трябва да му вземат правата да бъде педо. Той няма право, това е излагация. Тъй като се е видяло, че педото е слабо, аз ще сляза при него и ще си поиграй към педо. Ей, сладурче, ела да те погаля. Само да не ме напълниш с въшки, ей. Чакайте сега, тъй като тръгнал там, откъде може да излезе? Дали не можеш отгоре? Я, стой малко, че това е малко опасно. Окей, ето откъде излезе. Какво, педо? Какво? Разкари се от тука. Ще направи ли този джъмп? Не, той го направи на два пъти. Окей. Чакайте, че малко паника. Къде отиде? Къде си, бе, тъпа мечко? Олеле, мале, супер. Тъй като очевидно няма да ме хванеш, поне ще мога да се позабавлявам малко. Хей, чакам те по средата на карта! Та! Да, хубаво го изчаках. Аз се чудя защо нямам скин и защо като умрях бях момиче. Ами те са ми изтрили двата скина, които имах. Оуу, я вижте кой съм! Два пъти педо! Е, тука сега ще падне брутално изнасилване. Първо, виждаме този стикмен, който си танцува и се прави на много велик. Ела тук, приятел. Ела, ще те хвана. Не си мисли, че ще си измъкнеш. Това, че танцуваш и тичаш, не те прави добър. Ох, тук тези парапети много бавят. Къде падна този във водата? Пинки! Пинки! С богом, Пинки! Ох, ти ми даде обаче 800 точки. Аз те убих за една. Леле, какъв продажник съм! Оле-ле! Стикмена умря все едно на шезлонг си легна.
Окей. Остана само още един, за жалост няма кой знае колко хора. Но какво да се прави? И така е забавно. Защо не виждам? Оу, ето го и последният, който се крие там горе. Стой, момиче, стой. Трябва да изчакаш. Така. Дали ме изчака? Здравей. Ах ти, колко си умен. Педо, здрасти и с Богом. Не знам дали ще ме надуши. Обаче аз да си плюя на петите. Охо, тук някой оставя диря. Приятел, бягай! Бягай, защото ти си най-застрашен! Хо-хо-хо-хо-хо! Едно в едно с педото! Ела ми! Хайде, ела ми! Хо-хо-хо-хо! С Богом! Така, чупя се от тука! Някой идва. И този някой е педото. Хайде, ела! Ела! Скачай ми! Еее! Тък му щях да те прескоча и ти излече падна. Добре, педото идва за втори рунд. И второ падане. Ето го педото. Hello, педи. Той май играе без звук. Не ни чу. Абе, той third person мода бил много бъгав, бе. Аз мога да си гледам през стени. Еха. Педото, ето го, ела. Хайде, 3 секунди, 3, педо, обичам те, ела тук. И даже не успях да умра. Започваме последен рунд. Ека видим дали педото ще успее да ни хване този път. Олеле мале. Ето го. Защо се спря? Не, гони ме, приятел, че моля ти се. Хайде, гони ме. Ей, ще ти танцувам ако искаш. Чакай. Ела, педо. А така, танци. Защо? Ето това се нарича гадна мечка. Първо ме чака да му танцувам. После ми изнасили. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!